Казвам се доктор Александров. От 5 години работя в спешна помощ. Подаден е сигнал за човек, употребил алкохол в ЖК, който има намерение да се самоубие. Да видим сега каква глупост имаме. Казвай, моето момче, какъв е проблема? Ева, мой любимец. Зайчето. Това търси внимание на Судух. Тестиращи. А, така. Кодиното зайче. Той е присъствал на беседа. Естествено. Майко, майко. Цялата работа е комар, комар. Пракора ми е комара. Казвам се Милена Атанасова, екипна сестра съм от екипа на доктор Александров. Това е за шеф, много е разпран. Да, това е за болница. Епилептик ли си? А защо ти стана лошо? Пил ли си нещо алкохол? А нещо друго, наркотици? Това не е от нищо. Казвам се Росен Беров, работя в спешна помощ като шофьор. Дръжте се! Момчета, готови ли сте? Да. Кари, кари, бабе! Бабе! Бабе, бабе! Бабе, бабе, кари, напреш! Леко, леко, леко. Леко. Майко, никой не гледа. Какво ми правиш така? Гледай в огледалата, можеш да излезеш на мене. Гледай го, бе! Вече съм от вчера. Аз нямаше да съм с теб, ако си от вчера. Познал съм, че инфаркт. Всичко ще наред. За колко минути дойдех? 25. Да, Росен, уникален е. Ще видите как ни протича един работен ден на спешна помощ. Сега точна гара. Има побой. Така. А е възможно и да е блъснат от кола 50 годишен. Майко. Без имена и е с травма на крак дават. Добре, 9.23. Окей, тръгваме. Приятно пътуване. Разбираме. Това е, ма, къде е спирката? Малко не е по-надолу. Това е спирката тук. Това ли? Да. Прави справка. 7 минути си до тук. Това след моста ли е или е преди моста? Ние сме на спирката. Не се окажа, че е фалшив адрес. Фалшив адрес ли? Или да, и 30 на адреса. Фалшив адрес. Да. Ето, фалшив адрес. Благодаря, Самоков. Връщаме го, спише... 47. Българ си. Санитар. Да. Кога там? Неадекватна жена. 89 годишна неадекватна. Не знаем за какво отиваме. Между другото, законодателът е направил така, че да се събират глоби за такива фалшиви адреси. Обаче не е ясно кой ще събира парите и за това няма санкции. Често има фалшиви сигнали. А и най-лошото е, че този, който подава сигнала, не е на мястото. И тогава се обезмисля абсолютно всичко. Има и съвестни шофьори, но повечето неадекватни истории се случват. Сега ще видите. Ето го. Ето го поредния. Той си гледа напред залеза. Абе, дай. Нямаме райони. Може и на магистралата те пратят ПТП, може и Пасарел, Нови Искър, насякъде. Добре, де, колега, спри 100 тролея да мина някак си, ако искаш. Напрежението е голямо. Това като пътува си спешен адрес. Дома ще каза дете, няма да съм си около операцията и спринт нагоре.
И не ни отвориха, ние сме си легнали да спиме. Така отговориха на... на централата. Ние сме си легнали да спиме. Какво се случи? Е, насам е бабичка далеко. Какво е на бабичката? Ами, не знам, халюцинира ми от 2-3 дни и губи се. А, според мен, не знам. Тя бабичката с деменция. Но и раньше бим на малкичко и това е от сутринта. Не можам да измерам. Бабе! Бабе! Иначе ми отваря очи. Това е с деменция, бабе. Има ли деменция? Има, естествено, не виждаш. Тя отдавна има и забравя, че яла я беше. Да, да, да. Всички близки отричат, вика хоката на бъдърка. Как ще те хока, то се вижда. Тя не се и движи. Нощи. Тя е налегло. Не, тя от краката надолу ги нема, отдавна има проблем. Що така? Тя краката ги няма изобщо. От колената надолу не подвижда, с масажи, да. Движението. Е, кога ни вече е така, налегло. А от какво друго боледо? Ами, сърце има болно. Е, такова пие сутрин по едно безогама. Така. Та сега какъв е проблема? Сутринта е отпусната, никак не ми отговаря. Бабе! Как си, бе? Отвори очичките и не такова. Нещо боли ли те? Кажи, не ли? Добре. Вие ли я гледате? Ами редуваме се, защото е кофти. Те да хокаше и кълнешата си, да не знам какво сме. Деменцията? На два пъти я спасяваме от оня свят. Сега, ако прескочи, трябваше кара до 100. 5 години я познавам, от първия ден няма да ям. 9-5 сатурация, 83 пулс. Дяло ми така, спря се храни да пие, сигурно. Внука и каза да се обадите, ама какво да му кажа? На кой? Внука и да дойде. И така отдалече се гледа много добре възрастен. Знам. Аз ли не знам. А вие ли я гледате? Ами аз и колежки се сменяме се, защото е много просто. Не се издържа един да е. Сузенето бере душичка. Може до още живот. Кажи го спал. Как си? Паза спал. Така ще. Деменцията не проща никой. От кога спра да се храни? Колко дена вече? До снощи гълташе хубаво. През нощта и дадах малко айранче, така. Водичка искаш ли? Не. А храна? Бананче. Ама храна не, само течности. Но нека пуснате и кръвни изследвания. Да видят, защото все пак да, някаква анемия. Да, да дойде. Да, да. Благодаря ви, нещо дължа ли? Не. Баба с деменция. Баба с деменция. Значи лежащо болна. Много вредено състояние от години. Деметните при момент почват да пък ядат понякога адски много отведнъж, като забравят, че са яли. Друг път отказват храна. Те са просто на моменти. Понякога стават много агресивни, е много опасно човек да е около тях. И идва страшна сила в тях, която гледаш едно джезве, кока ли има от изчупи главата. Всъщност това е обгрижване работа на GP-то, не е на спешна помощ. За жалост. Вие представяте ли си 3 часа или 5 часа този човек да виси пред кабинета на GP-то и да не бъде обслужен. Пред него минават деца и така, което е редно, бременни и така нататък. Е, този човек по-му е лесно да викне една линейка да го прегледа, отколкото да виси пред кабинета на GP. В момента оправям документите, дигам телефона, обаждам се в централа, връщам адреса с диагноза или, ако съм казал, нали, че е болница. И те ми дадат следващи. И така, до 12 часа. Ако са чисти адресите без тия фалшивите, защото те са бързи да си виждате 5, 6, 7, 10 минути до адреса, няма никой и това се получва. Ако няма такива адреси, 12, 13, 14 е нормално. Първите 2 години, мога да кажа с чиста ръка на сърцето, че беше доста трудно ми беше. Сънувал съм адресите. Излизали са ми просто като сън пред очите. Хората не знаят колко е тежко. Това е цялата работа и колко си психически натоварен. Проблемът е това, то е единствено. Най-тежкото е да отидеш на детенция. Това ми се запечатва в мозъка, защото аз съм баща на две дечица. Всичко ново за дете е доста натоварващо психически. Може би ако имаше повече хора, нали, екипи, нещата ще са малко по-добре. Нямаше човек да е толкова изтощен. Като се натовариш 3-4 пъти за деня, то в един момент има шанс да експлодираш. Това е истина. Ало, да? Доктор Александров съм. За обратното ли вече? Да, вече е за обратно. Добре,
и 48 на адреса. Да. На легло полиморбидна, деменция, да, и на място. И сега хайде от Лозенец. Да. От номер 87 и тя е с синкоп за транспорт до кардиология. Мърда и съюз. Да. Страшно. Изборът е на срещното. С голямо внимание. Но опасно е. В пикови часове, даже не в пикови, София стана много пренаселена. Карането е ад. Повечето от шофьорите са неадекватни, не знаят на къде да отидат. Негледането в огледала и непускането на мигачите, това са потенциални убийци. Кари, кари, бабе! Бабе! Бабе, кари напреш! Кари, бабе, сега са, че спрата червено. Ето ги, тве са. Глега. Къде ще измени се? А, сега ще се пробва да бутам градите, глега. Ние се стремиме от точка до точка, бе, от адрес до адрес, да стигнеш по най-бързия начин. Добър ден. Здравейте. Здравейте. Това е пациентка, която хипертоничка, да, която обаче днес не си пила никакви лекарства, но кръвното беше 105 на 70 и колабира в кабинета. От време на време плащаме единични екстрасистоли. Анозен път има ли? Не, не сме хващани. Ето, това е последната кардиограма, да видите. Седнете, моля, ето като толкова се... дълга ли? Да видим какво се случва. Кръвна захар 5,6, сатурация мерихме 99. Тя по-добър от мен, бе? Да. И от мен сигурно. Добре. А идеята каква ви е в момента? Ами, значи, колабира жената. Кръвното ниско. Тя... Как се казваш? Колко беше? 105 на 70 беше, после стана 100 на 70. А тя има ли близки с нея? Аз съм самата. А друг път случва ли се нещо? Да. За какво в болница? Не, вижте, тя не значи, сега е то... добре. Да, аз съм съгласен, обаче... Но вижте, за ритъмната и проводна патология. Не, тя чак, не може так, да ходи, ние с количка не предвижихме. Ясно. Непрекъснато лошо ми е, ляга, сяда. Някакъв мъж снима отвън. Това е заради, медикаментите. Това е заради медикаментите, които ви задават. Неправилно. Не, значи миналия път, като дойде на прегледа, беше с 155. Чудесно. За нея това, за нея е ниско това. Така ли? Но при нея 100. Да, сега, както е на 70, е ниско. Ама тя пила лекарство, нали? Не е пила нищо днес. Днес не е пила нищо. Добре. И е с такава кръвна. Добре. А лесно ли се умоява? Не. Работи след начина. Значи, миналия път, когато жената дойде за първи път при мен, нали, аз нямах никакви... А какво причерняви? Съмнение. Причернявай и стягай я тук и почваме така да трепери. Ще я хващам ли и венозно? Да. Само да има къде има места. Тя е ходила във на болница 40 години. Във на болница? Да, 40 години е била там. Сега ще ви сложа букатче. Госпожо. Химника глава. Сега, кардиология къде има? Свивайте, отпускайте умрука. Свивате, отпускате умрука. Някакъв синкоп. По-силно. Е... Ето така, помпата. И с стягане в главата и така нататък. Пада и резко кръвното. Добре. Да. Няма нужда от кислород, 99 сатурация. На колко сте години? 83. 8. Карам. Просто ви е паднало кръвното и да, затова сте колабирала. Ама и вкъщи така пък лича, пъчакам този път на бутълки. Често ли ви се случва да ви прилушава така? Не често. Не бих казала честето, напоследък се пада. Еми ниско е. А янче с сол, с повече сол. Много задръстване, много нещо в тази София.
доктора, лошо и става. Спокойно. Сваляме, да. Да. Диши дълбоко. Какво е лошо? Пак кръвното е много. Стана лошо. Пак кръвното и пава. Не мога да го чуя. Давай вътре, давайте ще вкараме вътре. Слагаш ли? Да, да. Давай. Сега ще видим. Всичко е наред. Спокойно. Да. Да, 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 да. Благодаря ви. Моля. Ян един пада и вече долу ескалатора, къде е свършва, нали се връща обратно ескалатора. Пада, ама с петката... Дрехи. Дрехи, добре, че това беше така с толкова дрехи. Го фаща ескалатора и му набира дрехите. Иска да го кара между ломаринът и това. Спира по някакъв начин ескалатора. Отиваме, жандармерия, ЦПО, МПО. Тая, където трябва да чукне да върне обратно ескалатора, за да го извадим. Не откриваем. И полицайите и доктор извади нощите за прасе, за дране. Човек 40 минути да мога да го извадиме, да му дрежеме дрехите. А във фанал и месото. Добре, че беше пянта, но усещаше болка. Телефон? Да. Час? Какво? 40. Добре. На перона каза. Да, дама за обеля. Ето го. А, ето го долу. Здравейте. Как се казвате? Как се казвате? Тук нещо е болен. Не разбирам. Имате ли лична карта негова? Моментите вътре в чанта, тъй като няма лична карта, има епикриза някакво към тяло. Няма от какво боледува това човек. Това е нещо на гърлото ли на това? Я си затворете очите. Дигни назад главата малко. Затвори си очите и не ги отваряй, да не ти влезне в окото. Това трябва да се шие. Дигни да видя главата горе. Вали само въждата. Само си затваря очите, да видим къде си се помлял. А някой видял ли какво се е случило? Пълнава. Директно се е смякал. Това е за шеф, много е разпран. Да. Това е за болници. Да, значи аз на камерата, каквото видях, да? Тук си беше прав само под най някакви конвулсии. Аха. И аз помислих, че нещо получи инфаркт някой. Не, инфаркт не, може така се получава инсулт или епилептичен гърч. И най-вероятно епилептичен. Да, да. Да, казаха след припадък епилептичен. Всичко може да се. Преуша ли ти? Да, не. Епилептик ли си? Епилептик ли си? Не. А как падна? Не мога да го разбера. Да, има операция на Ларинкса. Да, това го видях. Трябва да отидем в болница. За да те зашият. Не искаш ли? Ама това е дълбоко, трябва да се шие. Тук много си се разправил веждата. Трябва да се зашие. Дълбоко е. Няма да плащаш, успешно ще те закараме. Трябва да те зашият, дълбоко е. Той не е бил адекватен, да знаеш. Ебе, това е лично как? Да, бе, човека не е бил адекватен, ако е направил гърче. Той така може да е загубил съзнание. Той трябва да ходим, той е с комоцио, трябва да ходим в болница. Да, айде да ходим в болница. Не искаш ли? Това водичка за тебе съм. Трябва да отиде, той е губил съзнание. Тъй като ще извикам бърза помощ, всичко това е безплатно. Просто си идете за един час, си ви зашият и приключвате. Ако идете след това, вече трябва да се заплащате, така че по-добре идете сега в момента. И трябва да ти снимат главата, защото си губил съзнание. Вие ли ти се свят, ми кажи? Той не е ли е пребледнял, не ли се гледа? Пребледнял е той. Вие ли ти се свят? Не, можеш да вървиш. Добре, хайде. Епилептик ли си? А защо ти стана лошо? Пил ли си нещо алкохол? А нещо друго, наркотици? Ма виж как ходиш, бе, човек. Това не е от нищо. Обясни ми какво ти е. Легни, качи си краката, облегни се. Помниш ли, че си паднал? Не, не помниш. И да хвана венозен път, нали? Да, да. Една кардиограма.
Да не е нещо сърдечно. 140 на 75 кръвно. Браво. 7 захар, 9-5 сатурация, 83 пулс. Добре. Дабе на ОКГ. На главата има много тежка травма. Припаднала много е вероятно да е и с епилептичен гърч. Той не помни нищо. Той е неадекватен. Не ги махай тези неща, моля те. Ще ти правим кардиограма. Неадекватен? Да, да. Просимам след теб. Екстасистова, тук нищо. Нали трябва да отхвърлим някакви тежки диагнози? Виждали сме хора, които правят инфаркт, просто нищо не ги боли, нямат спомен какво се е случило, но с инфаркт. Това, ако е наистина епилепсия, не е някакъв колапс да е направил, проблемът е алкохол. По това най-лесно се забелязват пиещите, за жалост. И те правят тия неща. Сега отиваме в окръжна болница. По принцип той е с разбита глава. Нужно да се сутура да се направи, ще да се и да се снима, той няма спомен за случилото се. Евентуално може да направи комоция и така нататък. Нека да го снимат. Колегите да няма нещо, като някакъв кръвоизик. Елементарното нещо, което трябва да се направи за един човек, който в това се спомен. Ти пил ли си днеска нещо? Алкохол пил ли си? Малко. Пиеш ли всеки ден по-малко? Да. Паднал в метал-станция. И си разбил главата. Има за шеф, да. Съзнание, но според мен го е губил, защото беше бъде неадекватен. Добре се е треснал. Ето, скивали, как ми излага това, че не пие? Пие на мен, да, ми призна, на мен ми призна. Да, да, тук е... Всеки тук... ден по толкова, като да, да, ще пие. Може би лъжи, защото... Ти ще пие. Защото тук е идвал в... Това е алкохолен припадък. За алкохол на... Алкохолен припадък. Аз сега го... Не, даже и епилепсията. Да. Да, щом няколко пъти не ми дигат като въртя за по една минута, това означава, че има много адреси и е натоварена на централата. Ало? Ето, сега ще го дадат. Ало? Доктор Александров. Да. Можете ли да записвате? Давай. Да, лагера, слушам. Окей. Отивам на сигнал, баба е паднала и говори на свързи. На 90. Или си с деменция. Те искат някой да се грижи за мен. Евентуално инсулт. Вече не съм от вчера. Аз нямаше да съм с теб, ако си от вчера. Спешен адрес, никой не те чака. Е, виждаш ли какво се случва? Да ти как, че? Може да се случи да сме дошли да дигаме бабичката. Щом никой не те чака, нали срещаш какъв е проблема? Колко е спешен? Паднала на земята, говори на свързо. Ти представяш си на запад, например, в европейските държави, без да си минал през школата на спешна помощ, не мога почнеш работа. Германия, нали исках да почвам? Не става, нали? И? Няма 3 години обучение. Ето. И трябва да се вълзе като лекарски асистент. Докторе. Дойде ли някой? Да. Добър ден. Здрасти! Значи, беше паднала на земята и аз се изправих, обаче тя... Най-вече има халюцинация. Непрекъснато ми показва, че там срещу нея има някой и си говори с него. Иначе има деменция. Е, това е. Как си, бабче? Да, добре. Добре ли си? Нещо боли ли те? Топли си. Да, топли си, наистина. Ама ти си била паднала си от голичка. А, не. Облечена ли беше? Не виждам беше. Да. И колко време стоя? Не мога да разбера дали от снощта. Да ставам? Не, дайте ръчичката да измерим. А можеш ли да станеш? Не, не иска. Тя се гледа на тази жена. Да, да. Тук сама не мога да оставите. Не. О, стане лошо. Какво разрежаш ти пие ли? Дай, миличка, това. Значи пие... Ето ги служи. За деменция. 110 на 50. Перфектно. Два варианта имате. Или 24 часа някой да стои при нея. Да, определено. Или
в дом за такива хора с дементни проблеми. Именно тя като задълбава деменцията. Да. Тук се има баяк. Да, едно пръщче. Да потроши и да потроши и себе си. Ето, ще те босна леко. Ако имате нека екибрити, да такива неща, крийте ги. Добре, не, аз сама няма да оставя повече. Да, да, изключете контакти и такива неща. Какво е сега? Не е кое? Удар получилост. Не. Не. А нещо? Да те боли, да си се удавила някъде? А? Да. Къде? Но всякъде като ме духа, духа ме е вечно. Стоя боли на последа. Зле. Не, духа е вечно. Да, да, да. Много е зле. Не се друг човек духа не беше. Какво е това, миличка? Какво дължеш? Какво е това? Е, това не е също. А ти можеш ли да ходиш? Можеш ли да ходиш? А, да. Я да ми покажеш. Да, да. Я да видя аз. Ако искаш, дай ми ръка да се хванеш за мен. О, Боже, не кръстам сега. Е, кръстът е боли ти. Кой знае колко си лежала. Няма инсулт. Тя така прегърбена ходи, нали? Е, да, напоследък много, да. Ако я преместим от тук, ще се чувства ли зле? Да, и също ще разбере ли? Най-вероятно не. Вече не. Това е общо взето необратимо, предполагам, не. Нали? Да. Да. Тя го направи на 90 години, някои го правят на 50 и на 40. Така е, така е. Просто ви питам... Не, не, аз да ви кажа, че пак жената... Добре, вече досадно, каквото такова са на 90 години, не мога да очакваме чудеса. Без коментар. Това е край, приключи ви времето, което сте били без нея. Някакви лекарства ще даваме ли повече или не? Ми, значи консултирайте се с невролога за тя вече. Добре, го това. Но още взето това, което виждам, е добре. Може още нещо да включат, евентуално. Лека. Виждаме. Тежка история. За близките това е страхотно да гледаш такъв човек, защото не знаеш какво се случи. Може да се запали огън, че на средата на, да на хола да се стопли. Че е студено. Тогава вече съседи... Са се стоплил. Да, да, аз като я чух и настръхнах. Защото знаете ли колко хора така и със съседите проблем, запалиха и съседите и... Значи, тези хора искат гледане. Ето, казах ли ти? Знае, че има деменция. Ама ние да ни кажем, че деменцията и се засилва и трябва да някой да я гледа. 24 часа има, защото тя остава на самичка женичката на 90 години. Значи, правят се между 200 и 300 адреси на смяна, от които 60-70% са безмислени да се правят. От сутринта са минали през спешна помощ 141 адреса, а от... До 15 часа. Да, да. От последния подаден адрес 16. Всеки да си направи сметката колко адреси има и колко екипа са на работа. То това е най-важното. Ако бяхме 80 екипа, почти нямаше да ги усетим. А ние сме 11 или 12 сме днес. Съни, да. И 49 на адреса. Така. Деменция си ни или си на място? Айде сега диктувам Борово. 76 години. Паднала вкъщи болки по цялото тяло. Те подиграват ли се с мен? Аз не знам. Ай, такива са, значи... Може ли... Може приемате такива адреси, бе? На поредната глупост, може би ще отидем. Айде. 99. Да видим. Има един закон за плюс и за минус. Имате, нямат. Да и не. Веднъж сега, че сме не спомнеш. Е, виж и тая глупост на общината да затвори улиците, да не може да мине пожарна или нека. Тук пожарна не мога да мине. Аз не мога да мине тук пожарна. Ти не мога да минеш. Леко, леко, леко. Майко, никой не гледа. Какво ми правиш така? Гледай в огледалата, може да излезе, бебе. Ето тук е нека. Къде? Не знам. Лоза ли да е то? Некъде тук е, да. Да. GPS-а дай фига. Това мисля, че е 7 или... 27А. А ние търсиме 5. Мисля, че е 7А тук. Тук няма как да влезем до този блок. Този блок е отдолу. Ще да видим, това май беше близко тук. На Родопски искър ми го дава. Родопски искър? Да. Не знам, бе, човек. А Родопски извор беше е там? Да, бе, да. И аз почвам да откачам. Какво се случва? Нещо не е как трябва. Е, до тук е ладога. Чакай. Ето облок. 17 минути търсим адрес. Някой не си знае ти адреси. Какво подава? Не си подават точно адресите, по-точно. Някога подават собствения си адрес е на местото, на което е пациента. Това е най-честото. И обикаляме като стури. Добър ден. Не може да ви намерим.
Казали сте, не сте си казали улицата. И GPS-а ни... Е, адреса се казва Пълен. Аз не живея тук. Еми хубаво, ама ние губим време, 20 минути ви търсим и се въртим в квартала. Този адрес го търсиме близо 19 минути, защото го дават грешно, първо го подават грешно подаден. Дават го Красно село. След това казва, че е на улица Борово, след което се оказва, че е на улица Ладога, в квартал Борово се намира. Оттам става закъснение и това може да коства много неща. Там е госпожата, я можех пренесете да легнеш. Какво се е случило с нея? Добър ден. Здрасти. Добър ден. Падам, какво се случи? Колко пъти падаш на ден? Ами различно. Вчера от средата падам. Ало, това са стари неща. Стари от сряда, да. В сряда. А защо не е завела на лекар? Защото не искам. Не искате? А защо не искате? Защото... Ма вижте как изглеждате. Лошо, да. Да, и нали трябва да се открие причината защо падате? Да. Е, защо отказвате да ходите на лек? А тя самичка ли живее, госпожо? Да. Сама, да. А, тя не иска да си напусне къщата? Да. Разбрах. 70 на 40. Еми, ще пада. Тя... Ниско кръвно, затова падате. Тя не се храни сила. Храните ли се? Имам ниско и оттам падам. Еми, да, ама за ниското кръвно е ран със сол ще си Дебе, правиш. Тя е с дебеците? Да, бе. А чакай, тя е била с някаква пневмония. Никога не съм била с пневмония. Дайте пръщите. 28-24. Не. Това е преди 2 месеца няма. А ти защо не се храниш? Еми, това предпочитам да си почина. Какво да направиш? Да почивам. Пиеш ли вода? Пия вода, ма малко. А добре, защо не искаш да ходиш в болница? О, не. Как не? Ще ме довърши. Ама ти тук сама се свършваш, уважаема госпожо, като не се храниш. Разбирам и ще почнам да се храня. Само да не падам. Тя не иска нищо. Тя иска, оставете ме, аз не искам. Тя не иска даже лекар да я заведа. Тя? Да я прегледаме. Сега аз вече съм в предсвършен факт. И извиках вас, аз не знам какво да правя. Тя не иска. Неща да пия хапчета, неща доктор, неща да в болница, неща... Неща е храна. Не сте къде, иска да си почива. Ето тя да се направи 3 дена, разбрали? Не е пипната. Ми трябва да отидеш в болница малко. После пак ще се върнеш в къщи. Трябва ти се снима главата, поне. Виж как падаш, цялата се синя. За гърта? Аз ходих на скенер. Кога? Мозъчно съдово заболяване. То е ясно, че имаш такова мозъчно съдово заболяване. Има причина да падаш. Да. Затова ти се предлага болница, за да се разбере защо падаш. Последния път, като ходи в поликлиниката на рентген, ходи, да. Да. И ето това е ясно, да. Скенер се и прави, тя каза. Не скенер, значи прави се лицеография на бял дроб и сърце, а почети тя е била с пневмония. Тя е била... Е, тя казва, че не е била. Никога не съм била. Ето. Ето това е деменцията. Не съм прекарвала пневмония. Така ли? Тя се оправила, как се самоизлекува? Без лечение. Без лечение. Е, не се знае дали е излекувана. Виж, че пада. Тя и... пада от друго в момента. 28-ми. Днеска сме 17-ти. Септември. Да, тя пада. Един месец. Толкова. Тя дъщеря не знае ли дали е била болна от пневмония, дали се е лекувала? Тя е ходила в поликлиниката. Без да знаете. Това, ние бяхме на море, ние прибрахме от ага. И не знаете, пила ли е нещо, не е ли какво? Нищо не знаят какво. Виж, тук имаш кръв от паданията. Имам това ми от сряда. А помниш ли ги паданията? Губиш ли съзнание? Не. Помниш ли, че падаш? Само залитам и падам. Нито ми става лошо, нито ми причернява нищо. Ама така ще си увредиш на здравето. Ами тя, ако е хипертоничка и си пие хапчето за високо кръвно, при това ниско кръвно, ако си изпие и хапчето, пада. Тя ще направи беля страхотна така. Да. Тя трябва да си мери кръвното с електронен апарат. Да, вижте, значи, това, което иска да каже колежката е, че тази жена трябва да бъде гледана. И ако и е ниско, не може да, да преценява всеки един ден. Някой трябва да преценява. Дали трябва да пие хапчето за високото кръвно или не. Защото при кръвно 70 на 40, как ще си изпие? То не и трябва това хапче. Той не знае. Но тя сама явно вече не може да се ориентира. Тя не може сама да живее. Да.
Просто не трябва да го пие това за високото. Не, просто трябва някой да те гледа и да слушаш какво говори дъщеря ти. В момента имаш нужда да ходиш в болница за доуточняване, да. За изследвания, снимки, за доуточняване на твоята диагноза. И ще се върнеш пак вкъщи. Ти живееш самичка и не е желателно да останеш тук сега, сама. Ето, имаш посинена си цялата, удрила си си главата, може да си губила съзнание. Хубаво е да се снима тая глава. Затова се съгласи да отидеш в болница за 1-2 дни и те ще те пуснат. Никой няма да те държи много време там. Имаш нужда по една снимка на главата. Тия паданици не са от нищо. Не искаш ли? Съгласна ли си? Помисля. Ама не, не, не мога. Ние нямаме време. Чакат други хора в нужда. Не си има само много ти. Адреси, има спешни адреси, не може да чакаме много да мислиш. Тръгваме ли? Не. Ама трябва вие да убедите, защото насила наистина не може да заведем никъде. Искаш да помогнеш? Пациентите понякога не желаят да им се помага. Да. Добре, тя не се храни, а виж, захарта е 11. Трябва някакво възпаление, бе, човек. Да, да. Тя може да си е неизлекувана пневмонията. Но всичко може. С абокат ще слагам. Не знам, че тя покаже, че не иска болницата, какво правим? Дъщеря и като каже, че иска... Дъщеря му да каже, че иска, тя казва, че не иска. Тя дъщеря и попечител ли е? Не. Значи тя каза, че не иска да влиза в болница. Отиваме, караме до болница, после какво става? Вие трябва да си я връщате. Това е неприятното в историята. Ние ще закараме там и тя пред лекарите там, като каже не искам и те няма да вземат. Против волята й. Да. Нали? Пиши ми, е тук, не искам болница. Е тук. Къде? Е тук, къде ти можеш? Не мога да накараш човек да отиде в болница. Здравето е лична собственост. Най-голямата собственост за света. Си го прави. Брегваш. Милков е на адрес тук в София и там да видите един 57 годишен. Добре, слушам. Той е с остра болка в гърдите. Изпотен със затруднено дишане. Дали успяхте да приемете? Всичко окей. Добре, благодаря ви. Добре. Това е инфаркт. Колко години? 57. Това е инфаркт. Нали? Да. Село Мрамор. Това е далече. Празилинци. Нови Искър. Нови Искър. Нови Искър, линейката на Нови Искър. Да, било на адреса в някъде. Сливница и от Сливница по околовръстното. Ето, сега ще видите за какво става въпрос. Дръжте се! Момчета, готови ли сте? Да. Добър ден, куче имате ли? Не. Разкажете набързо. Ами той беше с силна болка в рамото. И отиде на санаториум. Там какво съм оправи да не знам. И от снощи е с адски болки в целият гръбначен стълб. Като болката като го хване и отива отпред, като спазъм. Сега в момента не може да мърда даже. Пиеше милгама, вчера беше приличен си лекар. И вултарен. Леко го отпусне и до там. И сега вече е много зле. Сега в момента точно в гръбнака на трещките усещам страшна болка. Ние мислиме, че за инфаркт сме тръгнали. Да, защото ни го подаваха с изпотяване адреса, с задух, да, с задух и стягане в гърдите. И сега тук гърдите ме боли. Добре, да, лягайте да направим кардиограма първо. Да. Легнете. Сега не говорите, затворете си очите. Някаква кардиограма не го имате ли? Вие на сърцето нещо имате ли? Оголемено сърце. Това е си инфаркт. Сега има ли го това стягане в гърдите? А? Да. Стягане има в гърдите. Кое? Стягане в гърдите. То... Не от гръбнака това, не. Това ми избира да наплотни печеш. Дай да видя кръвното. 135 на 80. Вие хипертоник ли сте? Да, не го лекувам. Не го лекувате? Не пиете хапчета? И то 135 на 80, какво да лекува? Сега е толкова, но той казва, че по ръката тук, рамото, идва ли болката? Ми, аз първо това рамо беше с изтръпване, ми лекуваха. Не, не, днеска сега, както ви стана лошо. Сега там ми е по-студена ръка и тук ме боли. А нали казвате, че стягане в гърдите сте имал? То отзад като тръгне,
и отива отпред и не мога да си поема и въздух. Нещо също болка такова, да. Чакайте да видим нещо, кардиограмата не му харесва на доктор. Може се преплитат нещата. Има депресии, има ревации. Нещо сърдечно ли? Да. Да? Да, между другото мога да напълни инфаркт. Болница, ще ходиш ли? Ще ходи, къде ще ходиш? Има промяна в кардиограмата. Каква? Еми, трябва да отидем до болница. Знам, имам съмнение за инфаркт. Моля? Имам съмнение за инфаркт с болка в гърдите от преди около час, силна, събудила го както е спал. С промяна в кардиограмата от преди една година, с депресии и елевации, много вероятно да е инфаркт. Няма за какво. Нали за това сме? Добре. Нали сме за това? Да. Спокойно. Колко минути дойдеха? Колко сме тук? 17 и колко? 15 сигурно. А в колко от пътуване? Сигурно за 15, не знам. Кажи доктора за какво става въпрос. Ето. Няма да влезе вътре. Давайте. Познал съм, че инфаркт. Всичко ще е наред. За колко минути дойдеха? 25. Да. Росен, уникален е. Ще ми дадете на гост. Добре. Сигнала ни е за дете в Гърч на година и два месеца. Родителите са в паника. Кой е апартамент сме? 124. На който сме? Здравей, куклички. Какво се случи, госпожо? Ами бях в банята. Така, остави го настрани, остави го наляво. Аз не знам, аз не смея на краката масажира по сега. Нищо не мога да направите. Слушай ми. Значи, я обждете ма извадих език. Той ми я даде, тя беше така, не гледаше език, защото беше синя. И беше бяла тя. Да, сложих я да легне. Получи сте да се облекли. Те бяха в банята. Памперса се маха друг път, да знаете, като имам висока температура, махате памперса. Ами, ние бяхме навън и почнах да я гледам, че тя е кисовита ми. А температура имаше ли? 38,8 беше. Добре. Тогава. И те влезнаха в банята почва. Няма. Браво. Е студена, защото и аз я наплисках. Не, няма да правите такива неща, ако друг път се случи. Добре. Единственото нещо, което мога да направите, това е детенцето наляво. Да го задържите, да не е до добре. Нещо твърдо, да няма някъде да се удари. Може да е за първи и за последен път. Сега, предлагам да отидем до... Аз ми приготвих много дължи. Чудесно. Какво е станало? Не знам. Да, прибирен гърче направо. А вие дадохте ли нещо за температура? Ние тук ми подготвих. Витамин С. Значи няма да давате, ако нещо се случи пак, няма да давате нищо да пие, да яде през устата. Добре, детето. Е, сега мама идва. Ето мама идва, мама идва. Няма пиле. Ето мама дойде. Ето, давам те на мама. Добър вечер. Гърче направило детенцето фебрилен. В банята. Фебрилен гърч на дете. Годинка и два месеца. Гърчовете при децата е заради нарушаване от температурата на нервотрансмитерите в мозъка. И поради тази причина още не е установено точно как се нарушават нещата и защо се предизвиква този гърч. Но ако продължат гърчовете, в последствие детето може да стане епилептик. Сега ти диктуваме един много специален аспект. Ще ти обясня. Да. На втория етаж, седми апартамент. Така. Има момче на между 7 и 10 години. Жена твърди, че бащата се е възползвал сексуално от детето.
И има всякакви инстанции. Защита на дете, майко, деца, ГДБ, социални, така, така, така. Ужас. Нямам имена. Добре. Това е. Поне аз не съм имал такъв случай. Гадно ми стена, разбираш. Бати, айде, качвайте се, момчета, да вярвам. Аз ще ви затворя. Как се казваш? На кого е? На Пет. Какво се случва с те? Само двамата ще сме си. На 5 години ли си? Да. И какво се случва? Еми... Разкажи ли? Аз искам да се казвам. Еми, каквото е? Пошо ти ми каза, че е татко ти ти бъркава. Аз съм не събрала... И си мислила е това нещо съм мислила. Не знам дали си мислила. Ма не събрала съм кака. Чух и не събрала съм нея. Тя каза после така. Той не е правил, само е бил. Ааа. Да, бил е само. А защо те би? Еми не знам що. Аз не помня що. Една работа. Само това е правил. Това не беше истината. А друга каква истина е имало? Каква лъжа е имало? Я ли разкажи? Ами няма лъжа. Е, това е истината. Това е. Бил е. Нещо боли ли те някъде? Не. А кога те е бил? Не знам кога. Еми, когато бяхме малки. Да. Днеска или вчера, днеска, нещо, какво да сигурно се. Кога бяхме малка в полицията? Това какъв е проблем, госпожа, скажете? Ами проблем е, че тя се страхува от баща си и ми е казвала, че... Аз не се страхувам! Какво е правил? Че е бъркал в... Не така! Това има ли как да се разбере? Ама аз чула съм е не е бяло истина. Чува се и смисила е това, че съм искал. Чух я какъв. Еми то не е страх после. Един път ми се каза Тя самичка ли е била с баща си? Да. Аз не съм го виждал. Вие тук ли живеете? Не, живее в Исток. Тя от няколко дни при него и ми звънна преди няколко дена, примерно, за да я взема, обаче не иска да каже защо, не иска да бъде с него. Няма нищо на гащички. По принцип, ако държите да бъде прегледана, трябва да отидете в майчин дом да прегледат детски гинеколог. Тогава вече ще ви кажа на 100% има ли някакво посегателство или не. В момента детето няма кръв в гащичките, значи няма някакво насилие, за което вие говорите. Не мога да коментирам нещата, но вие да, за да сте спокойна. За сексуално задоволяване. Какво? Чрез дете. Как? Значи толкова беше сексуално задоволено, че с това малко дете щеше да има разкъсване. Сексуални неща, да има, не знам. Щеше да има кръв по гащичките. Но за да сте спокойна вие, значи то будство... Да, будство. За будство не мога да кажа нищо. Не знам докъде се стигало. Не знам докъде се стигало. Но аз не вярвам това дете да лъжи. Значи в момента тя няма данни за изнасилване. Това, ако вие имате проблеми с съпруга си някакви, искате да направите конфронтация между нас и полицията и социалните, това не е много приятно за вас да знаете. Не, само това да знаете. Си позволила... А вие днес сте дошли да си вземете детето от съпруга ви, нали? И тя ви е споделила това нещо? Не. Не, тя просто през период казва нещо. А каква е причината точно днеска да, в смисъл такъв, да се сетите за това нещо? Днеска казвало ли е нещо този тип, че се е случвало? Ами, днеска не, но... Защо днеска се сетите да подавате сигнал за сексуално насилие? Децата нещо, което ви предстои да кажете. Вижте сега, тя по принцип сексуални неща си върши като цяло. Реалността е, че аз му върнах един кредит, който просто ме докарва до тук, за да живея. Аз не искам да живея с педофил. И просто тук всичките проблеми... Вижте, аз пак ви казвам, ако вие имате някакво съмнение за това нещо, че се случва, и от две години знаете за това нещо. Ама аз се бях издесла. Ама това е хубаво, но като имате съмнение, не може да карате детето тук, нали? Да. Ако имате някакви съмнения, както... Ами да, аз съм готовела с цел да ви кажа и да извика полиция. Да. Какво да ви кажа? Какво се случва? Социални проблеми са повече. Нуждите решили да ги разискват. Преди две години детето казало, че
Бащата е пипал по... Няма никакви данни в момента за изнасилване на 5-годишна девойка. Така че техните семейни проблеми ги прехвърлят върху полиция и върху нас. Как може да си посегнеш на собственото дете? Може и да не е така, Милена. А кое е така? Ами ако е така, гледаш филми, какви са гадове някои хора и... Ма нали ти си го създал това дете, бе? Еми, фрънт. Висата му да е посегал, че тя казва, че след това е бито. Да. Това започва да не казва. Да, сигурно, да, сигурно. Да. Може и така, бе. Да, да. Некой трябва да го изкарва. Но такова малко дете не може да си измисли такова нещо. На булевард Мадрид и Черкова. ПТП с пострадал моторист. Добре. Сигнал е за пострадал моторист. Не знаеме. ПТП. Здравейте. Това е господина. Болът до краката. Глезе да го прегледате. Елате. С какъв мотор си? На това време се пада лесно. Много ли си? Кой бе? Така ли? Тук. Чек, само да секунд, тук ми е по-удобно. Я ви, брате. Не бе, глезе ме боли, не знам. Сигурно не е строшен, ама нещо тук му си да има. Е, тук боли жестоко. Подолу се вече. Има отток, да. Има отток. Има травма на крака, лев глезен. Вече е започнал да отича. Много вероятно да не е щупен, но за всеки случай една снимка ще направим. 9-6 сатурация. 81 пулс. Добре. Боли ли те много? Ако те боли... Не, как не стъпвам, не ме боли. Не, като не стъпваш... Разбрахте? Не, дава ти да пане нещо обезболяващо, ако искаш. Не, търпи се. Не искаш обезболяващо. Госпожо докторки, аз съм шампион два пъти на писта и съм падал. Пирони, колкото искате. Ще се справя с тази болка, ама сигурно и ще спукам само. Някакъв за всеко ударил... Мотуби се ме на скутер, не е нещо сериозно. Момчето си ударил глезена, вече се подува. Ще го закараме на снимка, ама паме. Нищо не се знае. Да? Като блокът е и втори, на четвъртия етаж... Така? 80-ния апартамент. Така? Чехме на 41 години. Иска да се самоубие, употребил алкохол. Добре. Полиция има ли там? Моля, ами сигурно. Добре. Трябва да има, трябва да има. Ама ако няма, звъннете да изпращам. Да, да, окей. Подаден е сигнал за човек употребил алкохол в ЖК, който има намерение да се самоубие. Да видим сега каква глупост отиваме. Това може ли да е фалшив адрес? Ами ние трябва да викнем полиция. От страна апартамент. Може, да, да, може ли да е фалшив адрес. Обаче се не ти им кажи, че няма полиция. Защото откъде го знаеш какъв? Да, да. Най-вероятно е никакъв. А, бе, верно. Лъжат. Опит за самоубийство, те трябва... Ама не е опит за самоубийство. Той заплашва да се самоубие. Да, моля. Ади? Да? Няма полиция тука. Няма ли? Не. И да ги брата, и да трябва... Да, ами прати, защото нали има опит. Иска се самоубива, а сам няма да се качвам. Да. Добре. Да, добре, ади. Пращам ги се. Добре, айде. Той е пиян, той много вероятно да лъже. Че се самоубива да му обърнат внимание. Ай, какво ме мина? Какво ви подалох тук за това? Пил алкохол. Искал да се самоубие. Вие представяте ли си какъв е адреса? Супер тежък сигнал. Снимане от рухата. 121 на място сме, сега ще се опитваме да се включиме с... Спешни, полиция винаги заедно. Няма как. Няма да ни отворят най-вероятно. Кой апартамент беше? Той сам се обадил. Той сам се обадил. Така ли? Така разбрах. Кой точно там? Четвърти. Не свети. Опа! По принцип човек, който съм подава сигнал, че се самоубива, търси внимание. Такива не се самоубиват. Какво става? Давай, влизай навътре да ми кажеш просто. Сам ли живееш? Yeah.
Ние се познаваме почти всички. Да. От трето районно. Да, така. Аз се познаваш добре. Аз съм таксиметров шофьор от 20 години карам. Теб те познавам. Теб. Кажи, какво става сега? Какво случва? Ми нищо. Да, заповядайте. Давай, сега да обяснявай. Кажи, какво те притеснява. Какво мога ти помогна? Кази, моето момче, какъв е проблема? Сядай. Седня. Идем. Ева, мой любимец. Зайчето. Той търси внимание от Судух. Тестираш ти така. Така. Готиното зайче. Той е присъства на беседа. Естествено. Майко, майко. Цялата работа е комар, комар, пракора ми е комара. Хайде кажи, защо си извикал спешна помощ? Просто не ми се живее. А защо? Ами защото съм се наситил от почти всичко. В живота на 41 години съм... нямам стимул за живот. Не ми се печел от пари. Не му се работи, не му се живее. Не ми се работи. Е, така е, така. Мисълта ми е почти всичко съм видял. Без не съм се качвал на самолет и горе-долу... И не ето, значи има за какво да живееш, качи се на самолет. В чужбина много ми се ходи по екскурзии. И ми ходи. Всичко друго, път може да се сети. Съм го правил в България за тези 40 нови. Всичко. Кръзнах! Пусти го на земята, брате, това пак ще падне зайка, той ще скочи. Ще отепиш Гошо. Дай да измерим едно кръвно. Колко алкохол си спил? Днеска ли? Да. Е, не мога да ви кажа. Кило и канче, канче и половина. Само секунда, така няма да стане с зайка. Няма да стане с зайка. А пак ще падне. Ще падне пак за... Няма, няма. Опре само, брате, това, брат. Дърпни му от тук. Айде, брат. Стана ли? Сега ще стане. Това как го е познаваме всички, бе? Къде ти беше тиката, бе? Мите. Мите, сядай, да мерим кръвно. Каква мислихме, това стана. Мите, ти не имаш ли приятели с некои да си поговориш, бе? Да си пиете заедно. Да легна ли? Не. Не. Мите, ти само не живееш, бе? С майка ми. А къде е майка? Във Валинград. И вие нещо имате ли пререкание с нея нещо? Не си ли казвате? 120 на 80. Да. Мите, здрав и прав си, рано ти още. Като бах на 112, да ви кажа, за трети път или пети не ми се живея. Аз пия един блистър имам в шкафа, 9 блистъра изпих. Кога? Преди 2 дни. Изпи 9 блистъра. 5 блистера от... И какво ли не можа да умреш, така ли? Не. Браво. Един прот... Ми, слава на Бога. Браво. Преродил си се, значи. 9-6 сатурация, 8-1 пулс. Смисъл? Поздрав от мен. Всичко ти е наред. Някой път, като пине повече алкохол и тапа-тупа, сърцето почва да ми бие, пия четвъртинка... Добре. Но прекалявам с пиенето. Еми не дей, млад човек си, намери си някакво занимание. Нон-стоп съм на... Жени! Е, моята жена възира за пореден път. Що, заради пиенето ли? Да. Еми, ще намериш друга. Ще понамалиш пиенето. Намери си с някой, с къде да си пиете двамата. Това ще легнеш, ще спиш? Не. А това ще правиш? Ще пие. Ще пъркам! Сам си го казва. А защо викаш спешна помощ? Але що? Що иска с някой си поговори? Защо викна за спешна помощ? Не си пъркам. Дали съм добре здравословно? Добре си. Извика ни да те прегледаме дали си добре здравословно. Абсолютно. Защото, пак казах, 90, не съм луд човек, не съм нито психо... психопат. Колко знае какво е думата психопат? Здрав си, казва доктор. Какво ви казах? Това е алкохолик, който търси внимание. Жена му го напуснала заради пиене. Изказва се самоубива, де факто иска компания си говори с някои и полицаи, и
цирк, голосно. Да. Айде. Желая ви безпърки. Айде. И на вас. Леко да ви е дежурството, момчета. Така завърши нашата 12-часова дневна смяна. Имахме много тежки случаи, лъжливи адреси. Повикаха ни и за големи глупости. Моля ви, не разкървайте линейката за нищо. Ваш близък може да има нужда от нещо по-сериозно, да бъде помогнато и да бъде направено.